Едно бебе. Дилинка. Ади я обличам. Тя ще влезе. Чакаме, Ади. Мама! Но няма, тя ще влезе на конференция. Закъсняха те с бебето. Това бебе за бебе. Готови ли сте? Айде да започнем. Сега, всички устички вече затворени. Очичките към госпожите. Да кажем добре дошли на гостите. Скъпи гости, добре дошли на нашето пролетно тържество на група Плодчета при целодневна детска градина Усмивка. Надяваме се да ви хареса, тъй като това е нашето първо тържество в детската градина, за да видите колко децата знаят и могат. Мама! Ах, аз съм сега. Влади, дай ми думата. Моля, ах, усещам. Иде вече пролета. Ръцете и китка росна от цветя. Косите и лозивите и брашлян. Бял венец на главата разпилян. Дето мине, тя с радост дава дар. Кукуряк, кукиче бяло, мюзугар, а смъхът е ясно слънце на цвета. Излезнете да посрещнем пролета. Ние. Алекс. За ръчичка. Ние. Хайде отпред на полянката. Хвани го за ръчичка. Ти стой тук сега. В средата застанете. Високо. Игличка в полета си втяда, се почна да намали отца. И на зелената поляна изведе цял букет цветя. Поклонете се. Ставете правички. Моля, ставете правички. Сега искате да пеете всички. Ставете правички. Чакай да започне. На нашата горска поляна отново дойде пролета. И чудо невиждано стана, защото въвседна е тя. Събуди цветята, разлисни гората, потрупа и ходите с цвят. И птици запяха на горската стяна, на чудния пролетен свят. Покланяме. Среда. Покажи и ябълче. Покажи ми геройчи. Всеки ден който сега немци се дете. Поклони се. Стела. Стели. Айде, Стели, заповядай. Стела, хайде ми отпред. Остави. Кукиченце са малко и рано аз съм тя. И казвам тук на всички, че идва пролета. Гледай ми дължаваш ми да стела. Гледай. Силно. Вече има, няма вече въздържи. Аз съм бялото кукиче, на любовното момиче. Ева. Еви. Слънчето погони, сините ли кружки, съснаха на припек горските мелишки. Я, ти си тук, ела, на полянка. Тук, на сцената. Така. Аз съм. Тебе ножка, изпоставите ръста. Око березнива, изцвете за песента. Браво. Ванеса. Това е поклон. Ванеса, заповядай. Филип плаче. Аз съм неговата ненушка. Моята майка ми пратила да бъда мила дружка. Пролетното деца ти. Поклон. Ставете правички. Вижте колко. Аз кой се показа от снежната паза. Аз
Горския шубрак, жълто златен зелен, означенце пленен, зелени разъни и да пролетници дни. Колко е красиво, колко е игриво, малкото лаленце, станичко кръченце, сропличка зелена, шапчица червена, вятърко му пее, то си се люлее. Червеното лале съм аз, умея да танцувам вас. То мога за лафа за тети, лято се изпълни вашите души. Аз съм малко коряче. На лаленцето. Коряче. Това не е чудно. Мама работи. Мама, аз съм безухаче, красиво. Ох, колко ми се спи, но не може вечно зимата стои. С кабанката ще звъна зъб. Всички да разбудя аз от сън. Ето съм спомета, аз съм синя синтез, любила да съм Небето и черпълския венец. Горе, крачки. Мия, горе си. Дай ми коронката. Излез на сцената. Дай ми коронката. Мите. Защо да ти не скажеш? Нямаш търпил. Аз съм щъркил. Аз съм щъркил дълго крак. Цял ден тракам, трак. Идвам далеч, хубава прята вест. И неспешно и цветя, тук е вече пролета. Айде, Боби. Боби да седи. Боби се седи. Ти си седнал. Ти не му пиш пенослето, човката. Айде сега. Аз съм Растовичка, погретни ме, да това ни посрещни ме. Дълъг път съм аз летяла и от път съм отмирала. Ала нося дар чудесен, мила пролет, сладка песен. Мама, къпка съм красива, наката на мама, много съм развила. Как ставам? Към слънцето. Него се пъпича. Покои се. Трето правиш. Гъбка червенушка, маничка паструшка, кацнала в поличка, с чада кръчичка, кацнала в поличка, с
Ще правим тук много голям. Така, айде, Маша. Каме си. И изпрата тънкичички между двете си ръчички. За да ми извика: ало, слънцето изгрява. Айде на сцената. На сцената в средата. Айде. Започва. Още любчи. Бързо. Слънце грее. Така. Той Нищо. Покажи ръка. Похъпни. Аз мам. По-ключе паси. Силно. Си. Щом си. Говориш? С нея ще заспиш. Браво! Така. По-ключето. А сега шъпче. Айде, шъпче. Средата. Не се значи да се Две мушички. Айде там, кажи го от столчето. Айде от столчето стани правичък. От столчето. От място Две стани правичък. мушички. Само стани правичък, моля те. Айде да му го кажем заедно. Заедно всичките. Две мушички палави, бъмнали в ключичето, усмихна се жабчето, цъкна с езичето. Браво! Станете прачички. Елечето по света живее, как да бяга, бързо умее. Елечето пасе тревица и пие студена водица. Елечето пасе тревица и пие студена водица. Мечо, мечо,
Тихичко, бе. Ева. Ева, моля се. Ева. Високо. Виж, каза една калинка, черни петна. Не мърда, не трепва, спокойно стои. Аз се казвам Калинка и това до мене истинска калинка. Калина. Аз съм като пенка, съм черна пенка. От дъждеца. Аз не Страх. Браво. Айде сега на местата, станете правиш. Вижте колко сме модерни, али на точки черни. Рам-пам-пам, али на точки черни. Рам-пам-пам, рам-пам-пам, али на точки черни. Бяхме мънички калинки, школата са паралинки. Рам-пам-пам, рам-пам-пам, школата са паралинки. Ще завършим този танц с пирует и реверанс. Рам-пам-пам, рам-пам-пам, с пирует и реверанс. Рам-пам-пам, рам-пам-пам, с пирует и реверанс. Застави в средата. Аз съм център, kasi на център, сиго касе, вапа, хаси коко, само ветичиво. Слънцето не има, силто и семик, тихо, цик-цик-цик. Браво! Сега вие. Станете Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Чики, чики, чик, чирик. Аз съм малкият правец, сега съм и певец. Цяла зима тук стоя и децата веселя. Цяла зима тук стоя и децата веселя. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Малки и добри дечица дойдат ми за душица. За това оставам аз цяла пролет тук при вас. За това оставам аз цяла пролет тук при вас. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Чик, чик, чики, чики, чик, чирик. Се буди и почна се чуди и съм толкова гъда. Цяла зима ли съм се спала? Ала, че съм толкова огънял. Защо така? Нямам кружки, нито мед, да си хапна напред, скокна месо, взе тубата и отида в голата. Айде, че да се скажеш. Не. Катевичка са ми гвива. Моля. Но той ме закача. Да чуми, започва начало катеричката. Игрива. Катевичка са ми гвива. С опашка. Пастица красива И от какво? и от
Плана планцетицам, вехина любичам. Зайче, ти си седни. Хайде, зайче, ти седни. Може. Много хубав ми е зайче. Аз съм зайче. Аз съм зайче скрива, дълго и сенче и велика сенче, защото си капна пуска, хват много човек. Поздрав за предстоящия празник Великден. Станете правички пак. Стихчето, стихчето. Шу. Аячице, нарисувах ти лице с странички червени, с очички зелени, с носленце жилаво, да не бъдеш най-здраво. Ще се представи танци. Тя е многобройна. Тя е многобройна. Само да махнем сцената.